срещна, щом се яви пред нас подполковник Борис Дрангов, ни грабна и покори. Висок, строен, опънат като струна с сини очи, които магьосват. Той сякаш непрестанно гореше. Така само в две изречения Чубелир каза всичко за една от най-обаятелните личности в началото на 20 век. Борис Дрангов, водачът с една мечта – силна и обединена България. Уважаеми господин Бръчков, уважаеми наследници на полковник Дрангов, уважаеми господин заместник министър-председател, дами и господа, за мен е изключителна чест да присъствам на отбелязването годишнини на рождението и смъртта на великия българин Борис Дрангов, влюбен в България до фанатизъм, възторжен идеалист, смел до безумство и готов да се саможертва. Казват,